фалшиви слънцезащитни продукти на пазара. В началото на активния летен сезон зрители предупреждават за кремове и за спрейове, които водят до зачервяване и прегаряне на кожата. Има ли наистина опасни продукти на пазара и как да ги разпознаем? Това провери Георги Георгиев в рубриката му на Твоя страна. Добро утро от мен. Слънцезащитни продукти Менте заливат пазара и сайтовете за продажби, алармират наши зрители в началото на активния сезон край морето и край басейните. Ще ви покажем как да изберете най-подходящия продукт за защита на вашата кожа и как да избегнете фалшификатите при кремовете и при спреовете. Според европейската категоризация, продуктите на пазара трябва да бъдат с фактор от 6 до 50, съответно при по-ниска и при много по-висока степен на защита. Как да избегнем слънчевата алергия и как да избегнем неприятните ефекти върху кожата ни, докато почиваме. Гледайте. Предупреждения за фалшиви кремове за защита от слънцето откриваме във форумите в социалните мрежи. Малката изгоря все едно с нищо не е мазана, а е на 8 години никога не е горяла. Като се маже, ставаше на някакви люспи или фитили, все едно се мазва няколко слоя. Явно е фалшив или стар. Сред потърпевшите майки е и Ива Пламенова. Един от последните плажове с дъщеря и Дарияна завършва неприятно. Именно след намазване със слънцезащитен крем. Започна зачервяване, сърбеж и раздразнение върху дадени участъци от кожата. Няма как да не се притесня. Доста се смутихме при положение, че и вече бяхме на почивка. Нямаше как да потърсим веднага лекар. На пръв поглед продуктът под нищо не подсказвал, че е некачествен. Подобен на всички останали, трудно се различава, пак си беше с нормална текстура, нали, кремообразен. Кой продукт е фалшив и кой не, е трудно да преценим, тъй като това може да се провери само в лаборатория, а тестовете са скъпи. Започват от 5000 евро за проба. За жалост, при слънцезащитните продукти е много трудно да използваме метода проба-грешка. Това не е ресторант, в който може да опитате една салата и да не се върнете след това, защото не ви харесва. За да покажем как да изберем качествен продукт за защита от слънцето, отиваме на пазар, заедно с актрисата Маринела Ангелова. И тя е ставала жертва на слънчевите лъчи. Прояви се на меки части, такива дребни пъпчици, обрив, страшно сърби, много неприятно. Но това беше един единствен случай, слава Богу, чумя. И от тогава много внимавам. Забелязвам, че имам тук теме някоя друга луничка, което не е добре. И аз обичам да съм черна, и аз обичам да имам загар. И понякога път си изкушавам да стоя повече на слънце, след което страдам. За да не страда, Маринела внимателно побира продуктите за плажа. Първо си купувам продукта от аптека или оторизиран обект. Второ, винаги си избирам по-висок фактор. Минимум 30, но най-добре 50, особено в началото на сезона. Лъчите, които влияят на нашата кожа, са УВА и УВБ лъчи. Като УВА лъчите достигат по-дълбоко, те са причина за така нареченото преждевременно фотостарение. Хората като Маринела са светли кожа, коса и очи са сред най-рисковите групи от слънцето, предупреждават експертите. Освен правилен подбор на качествен продукт, те трябва да спазват и стриктни правила на плажа. Между 11 и 5 почти не се излагам на слънце. Също така ползвам шапки с голяма периферия или с козирки. От 70 до 80% от лъчите достигат до кожната повърхност, дори и през чадъра, дори и през дрехите. УВА лъчите минават и през прозорците на колите, така че е хубаво дори на път за морето да сме намазани с фотозащитен крем. Заедно с Маринела разглеждаме състава на произволен продукт, закупен от пазара. Аз не обичам химия, предпочитам натурални продукти и предпочитам медицинска козметика. Кремовете и спреовете, които обещават натурална защита, са сред основните заблуди на пазара, разкриват експерти. Имат по-скоро някаква рекламна цел. До момента няма открити естествени продукти, които да имат ефективна слънцезащита. Често търговците ни заблуждават и с обещания за водоустойчивост на продуктите. То аз обичам да плувам. За хората, които влизат във водата, по-добре е да си взимат водоустойчиви продукти. Трябва да внимавате дали всъщност пише върху опаковката, че е водоустойчив, или някаква друга фраза, която е подобна на водоустойчив. Това е твърдение на производителя. И докато нямаме независими външни тестове, които да потвърдат това твърдение, ние просто не трябва да го кредитираме. Дори кремът да е водоустойчив, за да постигне максимална защита, трябва да се мажем обилно, поне през 2 часа, съветват експертите. Слънцезащитният фактор обикновено започва да действа на около 30-40 минути след като сме нанесли продукта. Когато влизаме във водата и когато се потим, трябва постоянно да освежаваме. Правилото е 2 грама на квадратен сантиметр. Да не пропускаме зони, които са така директно изложени, като устните, ушите, горната част на врата. Тия продукти, които са под формата на спрей, се напръскват
ето по този начин на няколко места, след което се размазват. Продукти, които са под формата на крем, се нанасят по дължината на цялата зона и се размазват съответно и настрани. И още да следим срока на годност, тъй като след като изтече, ефектът е нулев. Както и да внимаваме къде съхраняваме крема, с който се мажем. Слънцезащитният продукт, изнесен на една слънчева сергия, означава, че слънцезащитният компонент е изконсумиран още докато е седял в упаковката. На пазара можем да открием продукти от 10 до над 100 лева. За съжаление, за евтините продукти не знаем нищо, защото те не са изпитвани никога. Разлика в цената от порядъка на 3 пъти повдига много въпроси. Смятам, че по-скъпите продукти би трябвало да са по-качествени, но това не винаги е така. Затова просто избирам аптеки, които смятам, че са авторизирани. Не мога да правя да си рискувам кожата. Това е най-големият човешки орган. Ако попаднем на ментена пазара, рисковете за здравето ни са много. Може да се стигне до изгаряне на кожата. Кожата е един много злопаметен орган и кожното изгаряне е основен рисков фактор, особено в детска възраст, за поява на злокачествени образования в една по-напреднала възраст. Най-леко може да се прояви с едно зачервяване. Може да се появат мехури в последствие, може да доведе до повишение на телесната температура, до едно преждевременно фотостареене. За съжаление, при малките деца това е доста по-труден период. Започват нанасяне на допълнителни вече лекарски продукти за съответно за намаляване на този обрив. Когато избираме подходящи за нас фактор, трябва да се съобразим. Първо с типа кожа. Българите спадаме към трети или четвърти фототип. Типа на кожа, дали е по-мазна, дали е по-суха, дали е по-алергична. Кой е подходящия фактор за моята кожа? Всъщност, кой е моят фототип? Вие сте фототип 4. При вашия тип кожа може да си позволим и 20-25 фактор. Има някои продукти, които претендират фактор на защита над 50, което на практика е почти невъзможно и по-скоро заблуждава. А след това и дали можем да съчетаем продукта с определени храни и медикаменти. Ако приемате противозачатъчни лекарствени продукти, както и ако приемате лекарствени продукти или пък хранителни добавки, съдържащи жълт кантарион, те също изключително много правят кожата чувствителна към светлина и склонна към алергични и кожни реакции. Има няколко така фитопродукта, които са много изразени фотосенсибилизатори. Това е лайма, целината, магданоза. Когато този продукт влезе в контакт с кожата и се изложим на слънце директно, може да доведе до тежко изгаряне. При деца обикновено предпочитаме продукти да имат физическа защита. Това са най-често цинков или титанов оксид. И много характерно за тях е, че като се намажат, се интензивно ви оцветяват в бяло. Не са достатъчно качествени продуктите, тъй като не съдържат достатъчно съставки полезни за кожата на малките деца. Смятайки за едно малко дете, колко е ужасно това нещо. Това лято Ива ще е доста по-внимателна при избора на продукти за плажа, а за дъщеря си ще заложи на кремове с минерални филтри. Очакваме и вашите сигнали и предложения за теми. Пишете ни на Facebook страницата и имейла на рубриката на твоя страна. Виждате ги изписани на екрана, а сега останете и с другите теми в Здравей България.